Ей, Сладур, ела тук. Ей, лебед грозен. Ела тук чернилка. Ой, що ме захапа. Що хапаш, бе, ей? Ма това не е за ядене, бе, ти си мъртва, но не е. То бобър ме захапа. Майка ти дева. Един дръбосък. И ти ли ще ме хапнеш? Ела, ела. Ела, бе. Ей, маймуна. Мале какви зъби има, ръждави глави. Ела. Ей, маймун. Маймунчо, маймунчо, маймунчо. Ела тук. Мати, нападнаха ма. И си имам контузия. Сега отивам на лекар.